Днес искам да ви кажа, че ще има томбола и да, ще има томбола за абониране и за лайк на всичките ви видеа. Който спечели томболата, това ще бъде късмет. Който спечели томболата, нали, ще спечели subscribe, плюс един subscribe от мен и лайк на 5 видеа. Ако нямате толкова, ще дам на всичките, ако нямате толкова. И да, надявам се видеото ви е харесало. Също така няма значение дали ще дадете лайк или не лайк. Долу в коментарите можете да се запишете за giveaway. За томболата долу в коментарите и пишете участвам за томбола, хаштаг участвам за томбола на различните ми видеа. Чао, до скоро виждане!